хора, аз съм Варените, ето Team Gamers BB215 и това е един клип, който ще ви покажа някои неща. Вчера едни гадни футболисти отидох общо заето да играя спорт. Да поиграя малко и те ми казаха. Така, ох. И те ми казах. И те вчера ми казах. Абе, бе! Ти не си оставен за този спорт. Е, да. Някакви там тъпи. Вчера отивам и минавам покрай зубари. Те ме забелязват, че цъкам телефона и казват. Въсли си правил клипа, Тине. От тебе да седнеш на маста и да почетеш малко и да напишеш 50-60 страници. Защото си много. Това беше най-грубата им грешка. Вчера най-грубата грешка, която са ми правили, беше така. Отивам си аз на войната, защитавам България. И те ми казаха. Ай бе, носи мал, трябва да се научиш да боравиш с пистолет. Или поне да станеш полутина. Е да, сами сте виновни. А сега... Оплаших ли бе? Не! Ай, стига бе, бате! Еми, и това беше за нашия клип. Надявам се, сте ухаришли. Ай, шо! It's all about best, buddy, Bob! We'll find out in Freddy's!